да записвам. Така. Записваме ли вече? Да. Как се казваш? Борислав, На колко години си? 29, На колко се чувстваш? 15. Какво пише на визитката ти? Дизайнер, А като малък мечтаеш да станеш? космонавт. Защо си свестен? Това е много подмолен въпрос. Пробвай. Нямам причина, защото съм готин. А защо си необвързан? Така се случи. Най-дългата ти връзка до сега продължи. 5 години. Вярваш ли още в любовта? Да. А защо? Ами не знам, струва ми се, че може би има нещо такова. Имаше ли качество в жените, което много те е дразнило до сега във връзките ти? Не нещо определено. А има ли някой, което не искаш да има в следващата? Ами не. Не мога предварително да очаквам какви качества ще имам в следващите връзки. Защо реши да участваш в проекта? Защото ме нави. Подла жена! Една подла жена дойде и ме нави. Можеш ли да опишеш как си представяш почти перфектната жена? Ами, трябва да е забавна, много забавна, голямо диване, усмихната. Другите неща вече зависят от случая. Какво ще кажеш на момичетата, които ще поискат да се запознаят с теб? Здрасти! Имаш ли някакви очаквания от тях? Ами, очаквам да им е забавно. Добре, и искаш ли да кажеш нещо, което не те попитах, а пропускам и е важно? Нещо, което е важно. Важно е да е забавна цялата случка и всички много добре да се забавляват и да си изкараме приятно. През лятото. През лятото.